Здравейте, аз съм Анифе от Унимед Търки, компания сертифицирана за здравен туризъм, която предлага една различна възможност за българският пациент в Турция. При нас всеки един ваш здравословен проблем може да намери правилното решение. Ние ще ви помогнем да изберете специалист и лечебно заведение, на които да се доверите, като ви предлагаме няколко специално подготвени за вас варианта. Относно лечение, второ мнение, чекъп и естетични интервенции. Аз и нашият екип ще съдействаме за вашето пътуване и престой, езиков превод, консултации, както и програма за свободното ви време. Можем да организираме лечението ви максимално бързо, с гаранция за разумна и изгодна цена. Уверяваме ви, че дори тогава, когато всичко изглежда безизходно, има решение. За повече информация свържете се с нас на посочените телефони.